Днес взехте купата на областната група. Какво чувствате в този момент? Изпитвам голямо удовлетворение на радост и много съм щастлив, че за една година футболен клуб Бенковски успя за толкова кратко време да стане лидер в регионалната футболна група. Щастлив съм, че след 4 годишно прекъсване футболен клуб Бенковски отново е на върха. И най-вече след 28 години Бенковски е първи. Мечтата ми е до година футболен клуб Бенковски да се пребори пак за първото място и то е път действително да бъдем допуснати да изиграеме квалификации за В група. Както и детския отбор да се представи достойно в регионалната футболна група. Ти си член на управителния съвет, всички мачове на Бенковски си ги следял. С какво впечатление остана от играта на отбора? За мен е, че сме първи в групата, ни е изненада, след като знам и бях в течение на целия полусезон, треньора си беше на мястото, момчетата, които дойдоха да играят при нас, бяха щателно подбирани, те показаха това, което трябваше и заслужено станахме първи. Само че, както каза и зам-председателя на нашия футболен клуб, господин Митев, нека другия сезон пак да сме първи и този път вече да участваме в квалификации за влизане в по-горния шалон, т.е. в Европа.